Евродепутатът и зам-председател на ВМРО, част от Обединени патриоти Ангел Джамбазки, е изпратил патриотичен в кавички донос срещу лидера на Атака Волен Сидеров до евродепутатите от групата на европейските консерватори и реформисти. В писмото до тях отправя гнусни лъжи по адрес на председателя на парламентарната група на Обединени патриоти. Целта на мръсната кампания е предстоящото посещение на Сидеров в Брюксел идната седмица. Там той ще се срещне с ръководството на европейските консерватори и реформисти в Европарламента. Лидерът на Атака ще бъде там по покана на евродепутата Николай Бареков. Коалиционният партньор Джамбазки пише лъжата, че Сидеров е много противоречив политик. Но това е само началото. Правим уточнението, че писмото удобно не е изпратено до Бареков, но вестник Атака успя да се здобие с калния донос. Зам-председателят на ВМРО задълбочава мръсната кампания срещу Сидеров, като дори заплашва евродепутатите, че, цитирам, «Всеки, който се срещне с господин Сидеров, рискува да дискредитира себе си, както и цялата група на европейските консерватори и реформисти». Но коалиционният партньор Джамбазки, който пледира да е евродепутатът на Обединени патриоти, не спира до тук и смее да съветва колегите си от европейските консерватори и реформисти да преосмислят внимателно дали искат да се срещнат и да си направят снимки с господин Сидеров. Пише дори, че лидерът на Атака ще очерни реномето на всеки от европейските консерватори и реформисти. Джамбазки дори настоява никой от групата на консерваторите да не се среща с Сидеров и другия член на консерваторите Николай Бареков. Източниците ни споделиха, че евродепутатите от европейските консерватори и реформисти са били възмутени как може техен колега да клевети толкова грозно друг свой сънародник, още повече и негов коалиционен партньор в България. Сидеров, който се старае да показва на ВМРО и НФСБ пътя, по който трябва да върви коалицията, за да е успешна и силна политически, получава ножове в гърба от собствения лагер. Припомняме, че това не е първият донос, който евродепутатът Джамбазки пише срещу Сидеров. Докато Ангел Джамбазки в Брюксел плюе по Сидеров и призовава да не се снимат с него, в България той явно обича да позира до лидера на Атака. Давам думата на водача на политическа партия Атака и съпредседател на Обединени патриоти, господин Волен Сидеров.